Преди село Росен, едноимената река е отнесла няколко дървени вили. Днес техните собственици и роми се надпреварваха за останалото от постройките. Разчистаме, ядосаме се тук с мангасари. Ами отнесе вила и дърва и всичко. Той дошъл тук на готово. Ими не трябва да си ги преберем, защото утре си ги няма вече. Аналогично бе положението и в село Ясна Поляна. Ей ги, циганите, ромите, всичко минава, обикаля. Тук някои работи ни са, водата ги е изнесла, аз ги виждам. Утре почват желязо и други работи, които има. Кошерите ми са там, айдем те както да е. Тъй къде ми е зелето още в чувала, не можа да го изложим, всичко го вдигна. Ромите споделиха, че търсят само риба. Обаче не можахме да намерим, нищо не можахме да намерим. Те преди три дни имаше рибичка. Каква? По този телескоп ли какъв е? И някой таранка имаше. Някои от тях все пак намериха риба.